każdy był czas, teraz są włosy dużo zależne na krawie na cenę rozkładu. Pożyczane sponsor na trefie nacjonale. Oto sobie. Chciałem go zapalę będzie rady. Jak ci się wie? Jak ci się wie? George. Oh, oh, oh.
не запали гумите. Не спуши. Пали бе, човек. Пали, ама Жорката го опъната, го сцепи да бе. Жорката... Чакай бе, тя тази страни, тя варива. Жорката, с това кола си кара бебето да е... Да. Да, сериозно. Направо го прасна, човек. Това е разсусим, тя му е семейна кола. Той си ходи на кафенце, тази кола, човек. Чакай се отлегче. Да. Жорката си питал е да е с тази колица си я бръмчи всеки ден. Кошмара, какво стана? За старт, следващата трета. 0-5-9-0-5-1-5-5. Очаквам следващата трета. 0-5-7-5-1-5-5. Аз съм зависен, че кола на 180, ако не само напред, но няма смисъл. От път съм казал. Няма човек, няма. Тук е служи 4-4 хляда. Аз 180 хляда, тя е вас по-пред, но то виж, че пали гумите или мога отлега. Къде ще ми ще стане? 200 хляда напред. Е, само Ники ми засрами това изглежда. Ето веднъж следващата трета.